Сещам се в самото начало за един мой ангажимент, служебен ангажимент, който не до толкова ми допадаше и харесваше, но въпреки всичко е ангажимент и аз трябваше да го върша. Това беше свързано с презентирането на фирмата и връзка с потенциални клиенти, било то тогава по факс, телефон, мейл по-рядко, такива времена бяха тогава. При разговорите с потенциалните клиенти, нали, не винаги попадаш на доброжелатели и не беше много приятно, мен затова и не ми харесваше общо взето. На управителя тогава казвах, добре, няма ли да дойде един такъв момент, в който не ние да търсим нашите клиенти, ами те сами да ни търсят. И той ми отговаряше, да, ще дойдем и този момент ще дойде. И този момент дойде сега, освен че ни търсят за услуга, охранителна услуга, вече може да правим подбор. Няма по-добро от това. Трябва да работиш така, все едно, че работиш за себе си, работиш в собствената фирма, да взимаш решения премислени и да се отдаваш така, както би правил, ако фирмата е твоя. Бодро много се промени и годините са много. Приемам го като едно дете. Дете с проблеми, дете с радости, дете с израстване и характер. И много е важно характер. Непроменено е ръководството. Непроменени са моите шефове. Нищо не ми липсва. Горда съм, защото се чувствам полезна. Горда съм, защото съм оценена. Обичайте работата си. Станах много взискателна, безкомпромисна, директна, изискваща, строга.